ваша творческа вечер. Господ да ви пази и Господ да ни даде да дойдем при вас отново. Целувки на всички. Сега, ако иска някой да ни поздрави, заповядайте. Рада, что вы сегодня пришли познакомиться. Кто-то познакомится, кто-то уже нас знает с Ольгой. И мне очень приятно было видеть ваши радостные, счастливые лица здесь. Спасибо вам за теплый прием. Всего хорошего. Бих искала да ви кажа, че тази среща нашата кабелна телевизия записва и записа от цялата среща ще подариме на нашите приятелки, на нашите гостинки, за да занесат спомена от Димитровград, от нашата взаимна обич и от нашата дружба, която ще продължи. Благодаря, госпожа Нели, и много се радваме, че вие сте ни приели в клуб на културни дейци, град Димитровград. Винаги ще бъдете. А сега ми се иска един наш творец Димитровградски, който е завършил консерватория, но пише и рисува. Да. Той също говори перфектно полски език. И така неговото желание е да ви поздрави с нещо свое, защото той е композирал музика. Така че, Жеко Димитров, заповядай. Ами тогава искам от името на всички колеги да изразя голямата си благодарност, възхищение и признателност за тези мили и скъпи гости. И една мила нежна изненада. Едно мое стихотворение на полски, от няколкото, които подготвям за една моя сбирка на полски. Jak chcę żyć z Tobą dni i nocy, tam, gdzie się łączą góry z morzem, tam, gdzie jest ciszy, pachną sosny i ptaki morskie pięknie krążą, tam, gdzie blask księżyc z wodą bez głos całują się wieczorem, na zawsze tak zostanę z Tobą. Ty, ziemia, a ja bezmerne morze. Dziękuję bardzo, proszę Pani, ale teraz chcę zaśpiewać. Ja chcę żyć z Tobą. Dziękuję bardzo. А сега една моя композиция, ако ми позволите, малко не съм добре гласово, но не съм на концерта, аз просто поздравявам с мой текст на полски. Кохам Cię. А е здраво. Тук сега ще ми помогнеш. Czasami coś wewnątrz boli, czasami coś strasznie krwawi. Jeden człowiek co noc się modli między pustymi ślinami. Czasami chociaż raz zadzwoń do mnie, chociaż raz szukaj mnie, jak wtedy mocno przytul mnie, chociaż raz, ostatni raz. Czemu jest w moim sercu, szukam tylko ja Twoim ogień, bez którego ja nie mogę, a jesteś tak daleko teraz. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, kocham. Ty jedyna moja, rozbity to ślady, które nie różnienia i będziemy razem Ty i ja. Odegnę swój ogień, bez którego ja nie mogę i będziemy zawsze Ty i ja. Czasami wygląda niemożliwe, że wszystko jest na próżno, ale chodź do mnie teraz, bo jutro naprawdę będzie strasznie próżno.
не съм не мога да взема първия тон. Не съм на концерт, но това е. Бърнай, очень бърнай. Dziękuję bardzo, kocham Cię. Wszystkiego dobrego, najlepszego i do nowych spotkania. Dziękuję bardzo. Если что, слышно.